тук будна. Ама се толкова изпусна цвет. Знам. Ама виж ма, останаха си приятели, ма. Ма то па няма отстъпи, бе. Нали Няма са, отстъпи на нас. нали са по Анко, ма? Вика за Цезах ли? Не за Цезар. За нас малко каза. Нали са по Анко, ма? Нали една лапа и е паднала? Макс. Да. Нали една лапа и е паднала, ма? Искрено, тебе ти е пропанал той. Искрено, ти се до... Ти не му качва никъде. Айда. Айде, че не се виждате. Ще ме карат и да... ще стане работата. Хап. Игра, майко, игра. Ма шепката там е такова. Цезаре, не искам да го снимам това. Така. Ой, Искрено, ако няма идола ми затвори вратата. Затваряй си, я снимам момента. Хора, вижте каква игра. Айде, чао. Веселба. Детска игра. Само Цезаре, да не си... Майко. Ама ти си голям и... Цезаре, не, това няма да го снимам. Това е изпросено. Няма да ви снимам, ако правите нещо си там. Айде бе, играйте. Чучуман. Ей. Макс, айде там, играй. Айде там, играй. Айде, давай. Давай, играй. Не. Звяр. Дето, ма? Цезарчо. Каква игра? Айде бе, няма да ти чакам да ми свършва видеото,